Здравейте, драги зрители на GameBG, аз съм Чуда Горов. Аз съм Антоан Христов. И днес ще играем Лига. Да, може. League of Legends. Както най-накрая стана. Обещах ви толкова време, ви обещавах да играя League of Legends и най-накрая ще я играя. Да, сега 100% виждате черен екран, да, това е нормално. Тони ще ме гледа, той нали е професионалист. Да, аз много обичам да гледам хората. Няма си представя как да играе. Да, това е истина. Да. Момчев много напреднало ниво. Дори не цъкам от моя акаунт, но както и да е. Еми да. Сега да видим дали почнем играта. Като почне играта ще сме на настройките, за може да виждате. Да, искам да ви кажа нещо. Заради многото проблеми в последните няколко месеца, искам нещо да направя за вас. Нещо, което да отплати всичкото това изпуснато време. Незаписване на видеота. И искам да ви питам, какво искате да е то? Напишете в коментарите отдолу. Мали... Ще изпълним всяко ваше желание. Аха, без пари. Не. Ако няма ти да ги даваш, разбира се. Еми, ако ти ги даваш, аз няма проблеми с парите. Добре, аре, аз ще дам. Ха, добре. Ама само да не е колосална сума. А, те зрители точно такова искат. Така, първо да видя къде ми е... Сколко нули, момче, сколко нули? 5-6. Какво? Еми, ти не знаеш ли... Не знаеш как се прави тая работа? Това си знам. Ето, сега ще го направиме и сигурно са почти 100%. Тони, виждаш ли? Виждам. Yes! Успях да го направя! Зрители, много се радвам. Нищо няма да ти разказвам. Не, разкажи малко за зрителите, които не играят играта, които искат да почнат как се играе. Много трудно. Ча, шегувам се, бе. Кажи някой от най-добрите герои, нещо подобно. Ами аз цъкам с най-добрите само. Как се казва твой герой? Моя се казва Ренектон. И както виждате, драги зрители, ако сте навътре в играта, знаете, че това е скин, а не е обикновеният Ренектон. Тъй, че аз съм мастър. Имам най-готиния. Какъв е твой отбор? В момента цъкаме PvP. Шегувам се, бе. Цъкаме на ботове. Исках само да пробвам да видя дали ще стане клипа. Да. Цъкам на ботки, обаче не са на бегинър ботки, те са им интермедиал ботки. Тъй, че са хардкор, нали се сещате? Да, момче, обясни на зрителите какво е пентакил. Пентакил е като направиш 5 кила. Да. Или по-просто казано, като направиш 5 убийства. Да. Абсолютно едно и също, Тони. Стига си разсил глупости. Хората се объркват. А, да. Объркват се, аз ако бях, ще и да се объркам, ако ме питаш. Ако има някой малък зрител, който не знае английски... Абе, какъв малък зрител, бе? Аз не съм тука за малки... А лига не е за бебета, бе, Тони. Аз говоря за 7 годишен човек. Еми да, това са бебета, ако искаш, знаеш. А да, бебета. Те започват първи клас. Бе, не ми пука какво ще почват. Глей, какви нубове само. Ботките са много големи нубове, ако искате да знаете. Виж, цъка двама на топа. Как мога да цъкаш двама на топа, бе? Къде ти е джангъл, бе, маумник? Охо, влиза ми по търета, така. Дайвнина. По-навътре. Вътре. Вижте колко съм зле на ласки. Нещо ми става последните дни, нещо не знам. Не знам какво ми става. Не ми върват. Не ми върват ляскитовите. А яй глик в... Мамицата ви, не мога да взема един фарм, бе. Ще видите на края на играта колко ще ми е фарма. Ужас направо ще бъде. Мочи малко така, респект. Не. Глик, глик, глик се изроди, бе. Мали. Мали, глик.
Ужас. Болки става ли за малко до такова, за малко да заглуша, в смисъл не да заглуша, за малко се едно си пътен ход. Какво да надобря, аре, карай, що става? Е, сега си що малко става? Е. Глей, сега, това как ми стил на кива. Много му раз за кива хора, виждате ли го? И дори не ми даде асиста, аз му взех всичката хел, човек. Не. Тавара му я взема, макар е. Ще каже, че той я е взел. От мен да мине. Я да видим сега какво става тук. Ще моли да изпросиме кил от това или... Не, Уорвик има много кръв, този малумни го. Глед го, мали... Сега ако мога да го хвана, ще му набарам и... Това ще е още един кил за този малумник. Както знаете, аз никога не взимам килове. То това ми е първата игра, да ви показвам, но все пак да ви кажа. Киловете не са за мене. Никога не ги получавам. Просто не ми върви. Ако взема кил, това е нещо, което е феноменално, хора. Казвам ви. Много е трудно при мен да вземеш кил. Going for men, но не ми пука за какво ходиш, бе. Колко те мраза. Само ми взимаш киловете. Глей, къде отиваш, бе? Къде отиваш, бе? За малко да си взема кила. Заслуженият ми кил. О-о. Нима хващай, нима хващай. Ой. Лошо. Лошо. Момчи, а напълно всички герои ли имаш в играта? Ами не, имам още. Те, знаеш колко са? Те са 100 кусор героя. Те са 110 героя. Да, малко. Те, нали, са ефтини много. Ела ми навътре, а така. Ела тук. Ела тук да дойда. Да та оправа. Можеш да... А то можеш ли в лигата да си слагаш нещо като пари? Какви пари да си слагаш? Искаш да кажеш, си купиш ли? Да, да дадеш пари, да ти даде пари вътре и да си купуваш герой. Да, може, обаче е много тъпо да си купиш герой с тия пари, които си купуваш. Тя си купуват скинове с такива. Някой човек е така, си сложи много пари и всички му викат, например, ти никога няма да стигнеш там. Много да рече в лигата и той показва всичките. Виж, имам всички герои. Ето това не е много в лигата. Знаеш какво е много в лигата? Да си даймонд. Това е много да си... Това може да си го купиш? Не може. Може да платиш на някой геймър и той, дето е добър. Да ти да играе до тогава, докато не станеш такова. Ти какъв ранг си? Аз съм Silver, почти Gold. Silver One съм аз. Значи първо като станеш Gold, след това е Diamond, нали? Да, не след Gold, май ти беше Platinum. Не помна вече. Аз отдавна не съм играл такова, ранкист. Аха, ясно. Аха, хай, мистер Стилър. Няма да ми стил нещо с кила, нещо не ти проварва. Всички се опитват да ми вземат на мене киловете. На мене да ми вземеш кила, представиш? Момчи, нали каза на феновете, че каквото искат ще го направим, освен пари. Еми да. Ако кажеш да играеш Апла... Мамицата ви. На кой? На никой, просто си говоря самичък. Представяш ли си това да стане, да ти го кажа? Ти що им даваш идеите, бе? Уник такъв. Не, еди пък. На коя игра беше сега? На Амнезия или Слендърмен? Абе, беги, бе! Мали, колко те обичам. Не, бе, аре, на GTI. На GTI, добре, на GTI може. Ей, какъв си малумник. Почти съм сигурен, че доста от феновете ще изразят мнението си за GTI. Искаш да кажеш, че ще иска да играе GTI, не ще изразят мнението за GTI. Ще искат да играеш на GTI. Но зависи коя поредица иска. Ако е най-новата, няма парички да си я купувам, братчет. Трябва повече лайкове и повече гледания. Ой, чакай, ще дадем феновете на възможност между ако искат GTI, GTI Vice City, GTI San Andreas и GTI 4. Това са възможностите. И Liberty City. О-о.
забрах, че тия ботки не са от тия ботките, дето не мога да играят. Но аз съм по-добър от тебе. Ти, а имаме фенки, не фенове, а фенки, и една от фенките иска да те целуне. Ами ще я целуна. Аз съм секси, само да ви кажа. Днеска знаеш ли какъв повод има? О, то ще ми дайва. О, колко ги обичам тия. Тия ботки най-много ги обичам. Ей, стига бе, не ми даде да го ударя, не взех кила. Ди, джинга. Джинга бунга! Няма да ми избягаш, ти кучо! Това е хубавата страна на момче, като играе. Много обича да обижда. Само хубавата страна, да. Прав си, Тони. Лошата... Не трябва да я виждате. Ако се прояви лошата страна, клипът може да спре преждевременно. Да не е временно, бе. Искам да кажеш. Да, не, преждевременно, да, бе, просто заръжи. О, шиш. Аз гледах един, играе League of Legends. Това много ще не се казва League of Legends, а League of Legends. League of Legends. Няма да ма хване жив. Да, и това фенвет много ще им хареса. И там нещо вижда, че му е хакнат профила и вече няма нищо. И побеснява и си чупи компютъра. Представяш ли си? Еми браво на него! То знаеш колко хора, колко пари са дали за тия акаунти и накрая да им вземеш акаунта. Представяш колко искам да убия някои хора. Какво? А, не, шегувам се, никой не искам да убивам. Това е шегичка. Шегучкам се. Да, ти много обичаш. Аз обичам шегичките, нали знаеш? Да. Айде, ела тука, Уорвик, ела тука при бати. Ти спръщи живота. Ела така при бате, а? Ще дойш? Ще се проваш да се биеш с боса? С бос не мога ти да се биеш. С босовете никой не се бие, моето момче. Момче, няма ли да съобщиш на феновете нещо? А, да, имам си гаджет. Не това, бе! Кво искаш? За твоето завръщане. А, да, си хода в България. Да, Лончи ще дойде и целият август ще бъде тук в София. И ще правим глупости, Стони. Да. Ай, не го видях това. Ох, много мечти. Много мечти. Явим сега дали ще може... Да. Гледай къв Minion Wave, бе. Кво искаш, бе? Това по смърт няма го гепа. Ако умра от Minion. Знаеш ли какво ще стане? Какво ще стане? Представиш ли си, идваш тук и нали, решаваме с тебе, отиваме нали до Макдоналд. И там Макдоналд. Аз Макдоналд не го харесвам, много са дебели там хората. Абе, добре, KFC. И там са дебели хората. Кажи нещо за бързо хранене, дето харесваш. Subway. Subway, отиваме в Subway и си харчиме там парите за сандвичи на такива неща и остава 2,40. И аз ги взимам и си ги изхарчвам. Не, бе. И отиваме с тебе. Джакпота тотото е 8 милиона. Пускаме, да, нали? Пускаме тото и печелиме джакпота. Ами аз тогава ще правя, аз за живота си само клипчета ще правя. И не, бе, и купуваме. О, шиш. Мале, то ма подгони. И купуваме един такъв апартамент голям. Обзавеждаме с всяка нова техника, телевизори, компютри, конзоли. Убиха ма. Шиш. И става едно готино. Много рисково играя, що така, аз не знам. Момче, купи си нещо! Купих си нещо. А, да, да ви информираме. Новия член на екипа се казва Иван Светослав Петров, нали така, момче? Иванчо! Кой не обича Иванчо? И за него специално сме решили, той ще играе специално за вас FIFA. Ще играе FIFA 14, мисля, че. Той ще играе и той ще прави такива клипове. Дано да ви хареса. Ей, момче, кой е този профил? Николай Николов, бе? Не е мой. Аз пак за малко трябва да излезна от разговора.
Кой ти става, бе? Технически проблем. Нали? Да. След малко ще дойда. Чули? Не. Окей, идвам след малко. О, боже, какво става? Така, сега ще оправим нещата, няма проблеми, хора. А едва ли така виждате? 100% съм сигурен, че не виждате. Само ще го правя пак на Windows. Така, за не може да виждате. Ето, готово. Така. Аре, ходим да оправим сега Warwick. Че то, видяхте ли как ме уби? Мали и то 10-то ниво стана, бе. Гледо какъв е маймун той. Мале. О, мой човек е. Окей, ще го убием. Ще го убием и сега ще дойде нинджата и ще го управи. Не, нинджа, не ми зими кила. Йес! Това се казва бос. Като мос. Защото аз съм лос. Какъв невероятен кил, а? Аре, сега да идем да помогнем на мид, защото те не могат без мене. Момче, а кой ти е най-добрият приятел в лигата? Иванчо! Той нали ми подари този акаунт? Иванчо! Иванчо! Така. Следващото ми видео ще бъде на такова. На PvP битка. Само исках да видя дали ще стане клипа. В кой ти звъни, бе? Ох, колко мраза. Ей, хората не знаят ли, че правим видео, бе, мама модел. Е, сори, че псувах. Просто някой път. А пък и това не е и за малки деца. Лигата не е за малки дечица. Трябва да сте големи. Например на 15. 15 е най-малко. Поне аз така мисля да. Не помня колко трябваше, на колко години трябваше да си. Гледай го то как се чувства голям, защото е с хекарим. Моргана и нинджук. Я да видим дали то ще го замръзиме, да замръзихме го, не ще стане ли нещо. Ай, какво стана, бе? Какво стана тука, бе? След тия гейм тука, бе? Дай, всички правят глупости, бе. О-о, що мене, бе? Ай, Саш, влизаме вътре да довършим то сталяр. Давайте ми помогнете, бе, маймуни. Дингет, стига с това правили глупости, е! Много мраза, като правите глупости, е! И пак ми гепихте кила, бе! О, я да бягам. Бягам! Трябва да те питам... Не! Не! Момче, трябва да те питам нещо. Не съм бременен. Не, защото вече клипа е някъде около 40 минути. Как 40 минути? Виж ми на шер скрина, е тука, 20 минути е. Колко е? 20 минути. Я шо се обърках, че е по-малко. И ще кажеш, че е повече. Да. Ми не знам. Окей, колко време ще го правим? Ми докато не свърши играта. Добре. Добре, защо някъде ще ходиш? Не, просто питам. Я кажи нещо, говори, защото аз затова те включих клипа, иначе. Еми, така, сега аз ще говоря. И така, както стигнахме, както ви казах за нашия нов член на отбора, Иван Петров. Той би трябвало да снима на FIFA Ultimate Team. Горе-долу му е доста развит отбора, с известни играчи като Гонзало Игуаин, Артуро Видал. И би трябвало от него да има поне 2-3 клипа на седмица да прави. И така,
Друго, което да кажа, може, ако искате, може, ако искате той да почне и кариер му с някой отбор, по ваше желание, да пишете в коментарите на клипа, когато да, той ще прави епизода на FIFA, да пишете желание с кой отбор иска да почне кариера и съответно той ще почне с него. Който отбор събере повече гласове, той ще бъде. Аз ще го питам там да каже 5 отбора някъде, например, и вие можете да изберете от тях, който събере най-много, той с него ще играе. И така, като цяло аз и мисля, че ще бъде доста интересно в FIFA-та. И така, за футболните фенове на канала. О май гад! Ти пак ли умря? Гади, той... Аз не знам какво стана, не знам. Зрители! Да знаете, не мога да повярвам, това просто не е реално. Не става, това не е в истинския живот, 100% съм сигурен. Ето наистина да е в истинския живот, Лига. Да, знам, просто не говори Тони, не дей ми коментира коментарите. Не мога да повярвам, че умрях. Най-добрият играч на света. Е, случва се. Най-добрият, непобедимият, дори нямам още обувки. Не мога да тичам, тичам с 345 км в час само. Е, обувки! Абе обувки бе, виж какъв съм бавен, минианите са по-бързи от мен. Да, а не купи си. Те са с 325, абе нямам пари бе! Какво? Ми нямам пари, беден съм! Кво искаш? Те са обувки! Беден съм! Ти е ли акаунта? Беден съм! Не ме интересува аз или акаунта, аз съм беден! Абе, я не ми се прави тук, искам да убия те, не знаеш, че искаш да убия. Спомниш ли си новогодишните късметчета с космодиска? Ага, с космодиска. Боже, не мога повярвам, че изобщо... Това е най-тъпото. Хора! Не мога изобщо да говоря. Е, нали тогава беше смешно уж? Беше ми смешно, обаче... О, боже, изхарчих си флаша за нищо. Пак ли изхарчи парите? Беги бе, Тони, не ми говори, че си ядосал. А ти колко пари имаш? Баба ти и дядо ти. Не бе, колко пари имаш? Майка ти. Не, колко пари? Майка ти. Това за много. Да, знам. Така, я сега видим, какво прави този... Момчи? Да. А ти би ли искал да станеш най-добрия в лига? Аз съм най-добрия в лига. От всички тъпи играчи на света? Най-добрия играч на света, ти не го ли знаеш? Те ще ме знат мене. То нямаш пари за обувки в акаунта! Офа бе, чу... Извинявайте, просто Тони не разбира от лига, той дори не знае за какво говорим. Аз да не разбирам. Ами нямаш си идея. Да, пак не ти вярвам, че си най-добър играч на света. Чш, мен не ми пука дали ти им вярваш. Тези всички зрители знаят, че аз съм най-добрия. Изразете долу в коментарите дали момче е най-добрия играч на света. Разбираш, съм най-добрия. Какви глупости говориш? Само разваляш на зрителите мисленето. А да, аз... Няма кой да ма сприе. А така, видиш как бягат. На малко живота, ма пак никой не мога ме смачка мине. Пак ги е страх. А нямаш ли Голиат? Къв Голиат, бе? Какви глупости говориш, бе? Къв ти Голиат? Е, нямаш ли някакъв играч в лигата Голиат? Няма такива. О, боже, Тони. Виждате ли, Тони, колко е наясно с лигата? Еми, днеска го чук това име. Къв Голиат, какви пишки? Това ще обясна. Ама Тони, ти чуваш ли се, бе, Тонка? Ако не знаеш и някой игра, дето си играл, дето има такова име Голиат. А, да, в Dark Orbit. А, да, това е. И това, ако искаш, знаеш, е кораб. Голиат е кораб. А не е... герой в League of Legends. Не, бе, представиш си, Голиат си някакъв огромен тип. Да, нали? 50 кг. Много малко е това. Да, знам, това е наполовината на теб. А, да. Е, не, това не. Колкото мен.
аре да свършваме тази игра. Че както виждаме на Тони почват глупостите да му идват в главата, това не е хубаво. Това означава, че вече главата е, че вече играта е прекалено дълга. Не, просто казвам, че чух днеска името Голиат и мислих, че се отнася за League of Legends. Та така, това ни беше първото видео на League of Legends. Ответ в коментарите, харесванията и другите неща под видеото и следващия път ще се видим.